Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. В тази сесия ще се върнем малко назад в годините. Даниел Димов се интересува от това каква е била причината през 2006 година екипът на Торо Росо да се състезава с стария в онази епоха двигател V10. И вярно ли е, че при всички случаи неговият звук е бил различен от останалите? Ако е вярно, защо е така? И малко повече подробности за отбора на Торо Росо от този период. Интересна тема наистина. Торо Росо беше втория отбор, който Диди Матешиц купи. Спомнете си, преди това беше тима на Минарди в Файнца. И предвид поредната смяна в правилата, тогава стана преминаването от двигатели V10 към мотори V8. Предвид поредната смяна в правилата и сътресенията, които също така имаше в част от другите отбори, бе разрешено Торо Росо да участва с двигателите от предишния сезон, които бяха V10 Cosworth. Да, наистина звука им беше различен от този на новите тогава мотори V8. И любопитен факт е, че онези дни тази остаряла технология нямаше как да даде, независимо от по-различните характеристики на моторите V10, нямаше как да даде някакво съществено предимство на скромния отбор на Торо Росо, който тогава все още беше частично собственост и на Герхард Бергер. Тогава дойде Франц Тост, пилоти бяха Люци и Скот Спийд. Всичко прохождаше в структурите, които създаваше Red Bull. Нямаше още и Red Bull Technology. Самия автомобил на Red Bull беше конструиран от Марк Смит. Adrian Newey точно беше така, навлизаше в работа, в изграждането на автомобилите. Франц Тост беше доведен реално от Герхард Бергер начало на отбора. Нещата бяха много различни от тези, които са днес. Но бе направено изключение за тима, за да участва в Формула 1, за да бъде все пак направен един жест към Диди Матешиц, който вливаше нови средства, нов поглед към участието в Формула 1. Самото участие на Red Bull в Формула 1 беше в началото прието изключително ентусиазирано от всички, защото той направи прекрасен моторхолм, в който всички бяха добре дошли, направи страхотни представяния. Изобщо върна формулата в един малко по-атрактивен начин на представяне. И всичко това се харесваше, така че от тази гледна точка и участието на Торо Росо бе подпомогнато от всички останали с това те да се съгласят да използват моторите Cosworth в варианта им V10, докато основен тим на Cosworth за новите мотори V8 беше Williams. Бяха възлагани големи надежди на това, че Williams Cosworth отново ще се върне в челото на борбата, не се получи и така нататък и така нататък. Просто действително интересна история, но вече далеч зад нас в изминалите години. 2006 година мисля, че направихме едни тогава чудесни права. Ако не се лъжа, тогава бяхме в Косуърт, имаше материал за този отбор, за Файнца също имаше материал, но това са вече едни други времена. Благодаря все пак за интереса и за въпроса. Ще се видим отново заедно. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро, надявам се.